Феноменът на дълголетието е от интерес както за учени, така и за хората, които са далеч от науката. Мнозина се опитват да разберат защо в Европа средната продължителност на живота е 72 години, докато жителите на племето Хунза живеят спокойно до 110-120 години. И тази възраст не е тяхната граница, тъй като възрастта на някои уважавани старейшини е 160 години. Нека се опитаме да разгадаем тайната на тяхното дълголетие. На границата на Пакистан и Индия, на място, където се сливат Хималаите, Каракорум и Хиндукуш, живее малък, но необичаен народ, наречен Хунза. Преди много време те са заселили долината на река Хунза. Хората тук практически не познават болести и живеят изненадващо дълго, между 110 и 120 години, докато 40 годишните жители лесно се бъркат с млади и много от тях могат да раждат на възраст от 60 до 65 годишна възраст. Има дори невероятна история за един от местните жители, Саид Абдул Мобут. През 1984 година той отлетява за Лондон и служителите на летището са били изключително изненадани да видят паспорта му, тъй като Саид е бил роден през 1823 година и по време на пътуването е на 160 години. Мобут е бил придружен от друг човек на име Мула и той е потвърдил, че този човек е смятан за светец от хунзакутите. За всичко това човекът е запазил ясен ум и отлично здраве. Той лесно говори за събитията от миналото и ги споделя. Хунзакутите живеят в долината на река Хунза, в така нареченият оазис на младостта, в който се събират най-високите планински системи на земята – Каракорум, Хиндукуш и Хималаите. Тази суха скалиста област, лишена от плодотворни почви и гори, е причина за споровете между Индия и Пакистан от няколко десетилетия. Административно той принадлежи на Пакистан, но този факт не вълнува хунзакутите, които се смятат за свободен народ и се подчиняват само на съвета на старейшините на своето племе. Докато типичните ориенталски народи живеят в съседни територии, хунзакутите изобщо не приличат нито на пакистанци, нито на индийци. Те са слаби с тъмна коса и светли очи. Отличават се с открито и сърдечно отношение към другите. Изненадващо е, че на възраст от 40 до 50 годишна възраст много местни жители изглеждат като млади. Жените раждат деца до 65 годишна възраст и в същото време остават стройни и млади. Хората Хунза живеят в малки къщи без прозорци. В техните жилища няма обичайно обзавеждане. Всички членове на семейството спят и ядат заедно. За хората е по-лесно да се стоплят в такива помещения. Тук за тънка преграда държат добитък. Козите и овцете в оазиса на младостта растат жилави и слаби. Ниските крави дават малко количество мляко, в което изобщо няма мазнини. Тук дървата за огрев са рядкост, затова жилищата почти не се отопляват, а огнището за готвене се пали с сухи листа и тънки клони. Изборът на храна в оазиса на младостта е малък. През лятото местните ядат зеленчуци и плодове, приготвят вегетариански супи и пекат зърнени сладкиши. Те съхраняват сушени кайсии и зърно за зимата. Сиренето се приготвя от малко количество нискомаслено мляко, с което хунзакутите разполагат. През пролета хората трябва да гладуват между 2 до 3 месеца. По това време те се хранят изключително с покълнати зърна и напитка от сушени кайсии. Хунза не пият алкохол, не ядат сладкиши и захар. Солта се добавя в храната много рядко и в малки количества. Пият мека вода, без калций, което има положителен ефект върху здравето им. Местните жители водят активен начин на живот. Те са издръжливи и много здрави. Прекарват по-голямата част от времето си на открито. Често ходят в планината. Нищо не струва на човек да отиде 100 км до най-близкият панаир и да се върне след ден. Членовете на племето работят върху земята, отглеждат зеленчуци, плодове, билки и култури. Те обичат да плуват в студени ледникови езера. Много хунзакути не са запознати с такива типични прояви на старостта, като отпусната кожа, болки в ставите, зъбобол или намалена зрителна острота. Това е единственият народ на земята, който не страда от рак. Поради отдалечеността от цивилизацията, племето спокойно е преживяло всички ужасни пандемии, които отнеха животите на милиони хора по целия свят. Хунзакутите говорят езика барушаши. Това е техният собствен уникален език, който няма аналози в целия свят. Повечето от местните не знаят да четат и пишат. На грамотно се учат само деца от богати семейства. Поради ниското ниво на образование, културата не се развива в племето. Тук няма собствени писатели, художници или композитори. Има само няколко музиканти, които идват от други племена. Местните изповядват исмализма, най-мистичната разновидност на исляма. Тази религиозна доктрина насърчава неограничената свободна воля и идеала за хората,
които са се изолирали от останалия свят. Не е никак трудно да плуват в ледено студена вода, дори при минус 15 градуса по Целзий, и да играят игри на открито до 100 годишна възраст. На 40 години жената изглежда като младо момиче, а на 60 запазва стройна фигура и грация, а до 65 годишна възраст жените все още могат да раждат. Външно те са бориши, това е второто име на хората. Те са по-сходни с европейците, отколкото са жителите на Индия и Пакистан. Местните легенди разказват, че за първи път в този регион е основана държава от армията на Александър Македонски, когато той е извършвал индийския си поход. Има и друга легенда, която гласи, че бориши са свързани с изгубеното кралство на Шангри-Ла. Като цяло в сравнение с народите в други региони на Пакистан, хунза са много по-грамотни. Много местни жители, освен техният език, говорят и английски, а районът им е много живописен и много развит по азиатските стандарти. Така че туристите, които идват да се полюбуват на невероятната планинска природа, са чести гости тук. Основната атракция на тези места е ледникът, който се спуска в долината като широка река. Този народ дори при минус 15 градуса по Целзий се къпе в ледени води и води подвижен начин на живот до 100 годишна възраст. Храната им е изключително вегетарианска, сурови зеленчуци и плодове, зърна, овче сирене, без алкохол и различни водни сладкиши. Първият, който описва този оазис и неговите обитатели, е шотландският лекар Мак Карисън. Той отбелязва, че това племе не консумира протеини. Средно тяхното дневно съдържание на калории в продуктите е 1933 калории, който включва 365 грама въглехидрати, 36 грама мазнини и 50 грама протеин. Вероятно именно тази диета, както и климатът и самата природа, допринасят за дълголетието и младостта. Лесно вървят по стръмни планини и често правят много километрични походи. Освен това, те са много весели и се смеят много, дори през гладната пролет.